А когато говорим за бъдещето на Меден рудник, специално внимание заслужава зона Д и район Борова гора. Това е една от най-предпочитаните и перспективни части на комплекса. Място, в което новото строителство се развива сред повече зеленина, открити пространства и красиви гледки. Името Борова гора не е случайно. В непосредствена близост се намират борови гори и хълмисти местности, които създават усещане за спокойствие и близост до природата. Тук въздухът е по-свеж, средата е по-тиха, а от високите части се разкриват впечатляващи панорами. В същото време не се отказвате от удобствата на града. В близост се намират големи търговски обекти, включително Кауфланд, училища, детски градини, спирки на градския транспорт, аптеки и услуги от ежедневна необходимост. Точно това е едно от най-големите предимства на зона Д. Получавате спокойствието на район, разположен близо до природата, без да се лишавате от удобството на добре устроената градска среда. Район Борова гора е особено подходящ за семейства с деца. Тук има повече пространство, по-малко усещане за гъсто застрояване и възможност децата да растат в по-спокойна и зелена среда. Новите сгради променят цялостната визия на зона Д. Модерната архитектура, практичните разпределения, светлите помещения и възможността за закупуване на паркомясто превръщат жилищата тук в разумен избор, както за собствен дом, така и за дългосрочна инвестиция. Собственото паркомясто спестява време, напрежение и ежедневното търсене на свободно място. Това е удобство, което с развитието на Бургас ще става все по-важно и ще добавя стойност към имота. Покупката на апартамент в та Борова гора е избор на район, който има потенциал да продължи да се развива. Днес получавате нов дом на добра локация, а с времето имот с възможност да запази и увеличи своята стойност. Тук можете да намерите спокойствието, което търсите след натоварения ден. Пространството, от което семейството ви се нуждае. Гледките, на които ще се наслаждавате всяка сутрин. И удобствата, които правят ежедневието по-лесно. В район Борова гора, Меден рудник, зона Д, Зарков 78, изгражда съвременни жилища с внимание към качеството, функционалността и всеки важен детайл. Компанията има над 30 години опит и повече от 115 успешно реализирани проекта в Бургас и Бургаска област. Всеки етап от строителството се следи внимателно, от първоначалното планиране до окончателното завършване. Защото домът не е просто квадратура. Домът е мястото, в което ще растат децата ви. Мястото, в което ще създавате спомени. И инвестицията, която трябва да ви носи спокойствие и сигурност през следващите години. Ако търсите нов дом сред зеленина, с панорамни гледки, модерна архитектура и удобен достъп до всичко необходимо, разгледайте свободните жилища в район Борова гора. Изберете спокойствието, изберете простора, изберете район с бъдеще, изберете своя нов дом в Меден рудник, зона Д, Зарков 78. Строителство и инвестиции с внимание към качеството, сигурността и всеки детайл.